числа. Сръбски език. Броеви. Сръбски език. Нула. Нула. Един. Jedan. Две. Два. Три. Три. Четири. Четири. Пет. Пет. Шест. Шест. Седем. Седем. Осем. Осем. Девет. Девет. Десет. Десет. Единадесет. Единадесет. Дванадесет. Дванадесет. Тринадесет. Тринадесет. Четиринадесет. Четиринадесет. Петнадесет. Петнадесет. Шестнадесет. Шестнадесет. Седемнадесет. Седемнадесет. Осемнадесет. Осемнадесет. Деветнадесет. Деветнадесет. Двадесет. Двадесет. Тридесет. Тридесет. Четиридесет. Четиридесет. Петдесет. Петдесет. Шестдесет. Шестдесет. Седемдесет. Седемдесет. Осемдесет. Осемдесет. Деветдесет. Деветдесет. Сто. Сто. Хиляда. Хиляду. Милион. Милион. Милиард. Милиарде. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Не забравяйте да се предплатите на наш канал.